пари. Всички се сещате, това сме гумени глави. Виждаш ли тези две ръце? Знаеш ли колко пари са? Брои ли бе? Значи трябва да ти кажа, че не пеем без пари. Добре го запомни, ако искаш да видиш как се прави купона, ако искаш да видиш кой създава закона, извикай ни и добре ни плати, и всичко друго на нас остави. Ние знаем как да напълним всеки клуб, защото всеки човек по гумите е луд. Ако се чудиш дали гумени глави имат пари. Искам твоите манги, искам твоите манги. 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 Кои са най-добрите, кои са звездите, по кои най-много си падат жените? Кои могат с музика да правят пари? Всички се сещате, това сме гумени глави. Все още нямам достатъчно пари да си купя кола за 100 000 марки. Все още нямам вила на златните с басейн пълен, с хубави жени. Ако баща ми беше директор на завод, щях да съм пачка и да ми е год. Оригинален ролекс, щях да имам на ръката и $1000 ще ме струват от чулата. Колко съм далече от това, но съм тръгнал натам и това ми е целта на моят скапан живот. Разбери ме, аз съм шамара, добре, запомни ме. Искам твоите манги, искам твоите манги. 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 Кои са най-добрите, кои са звездите, по кои най-много си падат жените? Кои могат с музика да правят пари? Всички се сещате, това сме гумени глави. Както и да е, а живее добре, защото си пада по доларите. Не знам бе, работя по въпроса, половин милион на участие. Какво са най-трудно се правят първите 100 милиона? Направили го значи, че съм убил коня с материала, че съм много напред и наистина ще съм богат човек. Надявам се за новото хилядолетие да съм напред. Питаш ме това ли е? Да, това е, така е, слушай ме добре и запомни, че аз съм Диго. Искам твоите манги, искам твоите манги. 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 Искам твоите манги, искам твоите манги.